След като автокината станаха изключително популярни в страната ни заради ситуацията с пандемията, в която все още се намираме, у нас се състоя и първото мотокино. То посрещна любителите на бързите скорости с пъстра заря, танци, музика и, разбира се, много адреналин. Първото мотокино в България, както обявихте и в Европа. Здравейте, как сте? Вълнувате ли се? Виждам, че атмосферата е наистина на ниво. Здрасти. Не само сме първите, ами сме единствените и сме най-добрите и ще ставаме още по-добри и ще продължаваме. Купон е уникален, имаме най-яките водещи, имаме най-годния екип. Всичко ни беше перфектно, дори зарята се ни се получи както трябва и продължаваме нататъка и ще ставаме още по-големи и още по-добри. Постарахме се да направим едно динамично шоу, даже така неочаквано на моменти дори за самите нас. Аз искам да благодаря целия ни екип и на водещите, на музикантите, на актьорите. Всички се правиха супер. Цял ден кеф, цял ден забавление, рок-н-рол на ниво. И както виждате, гледаме в момента един невероятен филм, как всичко е 6. Най-важното е, че показахме още веднъж и доказахме, че рок-н-рол е жив. По време на събитието бе представен документалния филм «Рок-н-рол» на режисьора Борислав Колев, който разказва за българските рок-банди от края на 80-те и 90-те години. Сред главните действащи лица в продукцията е и Светлю Витков. Първото мотокино в България и, както организаторите твърдят, в Европа. Чудесно. Как се чувствате тук и изобщо какво мислите за тази инициатива? Прекрасна инициатива. Въпросът е, че в момента е лятото и сезонът е започнал. Както и това, че хората първия уикенд може би пътуват на много места, но идеята е прекрасна. Виждаме, че има и хора, има мотори, което е супер. И филмът се казва «Рок-н-рол». И е за историята на рок-н-рол в България, който започна някъде от средата на 80-те. Върви народа и чуваме, това не е рок-н-рол. Това отдавна не е рок-н-рол всъщност. Представени са няколко банди, основни, може би, герои във филма. Ахат, Контрол, Милена, Хиподил, Нова генерация. И наистина това са едни от култовите банди на България, които ще останат каквото и да се случва по-нататък. Защото майка ми е пенсионерка, ходи на работа. Свирихме в един момент, в който вратата на соца беше сестрина и започнахме свободната изява на човешкия дух. Преди малко имахте възможността от сцената да отправите послание, а да говорите и за посланието на филма. Какво е то? Аз съм участник в тези събития за щастие. Така че посланието може би е, че рок-н-рол е жив, но неговия живот зависи от следващото поколение вече, защото ние вдигнахме годините, не че не продължаваме да свираме, но в крайна сметка тези, които са след нас, от тях зависи. Преди малко имахте възможност да видите кадри от събитие, което вие сте организирал. Към какви спомени ви връща? Казахте, събраха се хиляди души тук. Беше страшно трудна организацията. Имам щастието да съм организатор на два от най-големите концерти на българските банди. Единия беше в Зимния дворец. В училища. 2009. Всъщност този концерт е от преди две години, мисля, че. 2018 или 2019. Вече времето се губи. Но беше уникално преживяване. И наистина успях да събера бандите. Всички дойдоха с голям кеп и публиката, зал Арменец, се пръсна. И част от кадрите са и от този концерт. Историята на киното за мотоциклети в световен мащаб започва в далечната 1954 година в американския град Тейлър, щата Мичиган, където се открива първото моторно кино в света с името Jolly Roger Drive-In и съществува до 1990 година. Мотокиното е нов проект не само за България, а и за цяла Европа.